На Черноморието ще бъде предимно слънчево, ще духа слаб североизточен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 7 и 13 градуса. На морската вода между 8 и 9. Вълнението на морето 1-2 бала. В четвъртък облачността ще е разкъсана. Не се очакват валежи. Ще духа слаб северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 6 и 13 градуса. На морската вода между 8 и 9. Вълнението на морето 1-2 бала.